В Белогречико живяха обичаите за бъдни вечери Коледа, представени от пенсионерски клуб Мадона в партньорство с детска градина Иглика и детския комплекс. Гости на тържеството бяха заместник кметовете на община Белогречик, Ангел Боянов и Лозина Николова, както и председателят на местния парламент Ангел Георгиев. На вечерието на Рождество Христово сме се събрали, за да се насладим на майсторското изкуство при пресъздаване на коледните обичаи, които пенсионерски клуб Мадона ще ви представят след момент. Всяка година по традиция те ни показват късче от недалечното минало, изпълнено с топлина, сговор и семейно уют. На този ден, обединени от наближаващия светъл празник, пожелавам на всички присъстващи тук, както и на вашите семейства, близки и приятели, много поводи за радост и споделени усмивки, много топлина и уют през следващата 2024 година. Творческият актив на пенсионерски клуб Мадона възроди обичаите около огнището и семейната трапеза. Организаторите разказаха и повече за традициите на бъдни вечер и Рождество Христово. Коледните обичаи, колко дълъг път са на извървени, признавани и отричани, жадувани и чакани, стари са, а не ни омръзват. Обръщайки поглед назад, търсим във броеницата на годините онзи свиден спомен, който ни прави по-човечни, по-искрени и по-добри. И там някъде, на завъд в душите ни, далеч от всекидневните бури и победи, е скъпен спомена за топлата селска стая, Докато пресъздаваха обичаите за бъдни вечер, когато цялото семейство се е събрало около трапезата, домакините разказаха повече и за символиката на постните ястия. На трапезата трябва да има всичко, което е родила земята. Питка за богатство и късмет, мед за сладост, чесън против уроки, ябълки за здраве. А колко трябва да са постните ястия на трапезата на 24 декември? Колкото са дните в седмицата. Дебет, колкото носи майката своята рожба или 12, колкото са месеците в годината. А ти хочеш ли? Направила съм сърнички и лозови и зелени и даже и от млада медоносна липа листеница. Във възстановката участие взеха и коледари с техните наричания. Мили хора, ястанете, скъпи гости посрещнете, с радост млада, с песен стара, пеят тука коледари. Идват гости доброчести, вредно носят добри вести. В коледната вечер свята сън сънувала земята, че ще бъдат утре дните по-богати, по-честити и по-радостни ще са децата. Дърво голево, хубаво отсякох и бъдник донесо. Цяла нощ да гори с такъв огън, както искриците, толкова звездици на небето. От пенсионерски клуб Мадона бяха изложили и останали произведения от техния коледен базар. Тази година те бяха част от коледно-новогодишния базар в града под скалите, като се присъединиха към младежки клуб Бъдеще и тяхната благотворителна кауза «Зарадвай баба и дядо за Коледа».